Ей, разорих се напълно в живота, пуснах поръчка за много пари. Уж едно-две нещица да си взема, станаха бързо 23. Пристигна пратка от Pink Angel BG, куриерът не може да я качи. Кво пак си взела, кво пак поръчваш, колко буклуци ти ни зари. Буклуци ли? Ама като ги носиш не са буклуци, нали? Кой подари ти, ей, тая пижама? Колко пантофи взех ти и куподеяла? Я не реви, ами виж спалния комплект. Ау, жесток е, нали? Взех и за теб. Да, разорени, ама джиджани. Имаме си всичко, ще си стоим вкъщи.